Здравейте хора, аз съм Хавата 2000. Аз съм Килипе, също снимам предизвикателството дача на бързо дайче. Тегли. Да, тегля. Съжалявам, че говоря бързо. Там продължи, после ще ги видиш. Крема сирене. Ето крема сирене. Това е диетично, хора, диетично. Сега ако една приятелка ми звъни също. Много вкусно. Помиришече. Така е, че е една лъжичка. Големи лъжици, освен славя съвсем. Трябва да вземем още една чаша, защото да не го смесваме. Ние правим предизвикателство, което ще стане по-вкусно. Ето го. А, хубаво бе. Да. После се обрежи пръстът. Ето го моят телефон. Смотания. Хуавей. Сега смесваме. Отвори го. Сладолет, хора. Така. Разбъркани точно. Сладолет. Друго виждате. Трябва ти... Не ми време. Трябва ти друга чаша. Защо? Нали правим предизвикателство, което ще стане по-вкусно? Не бе, смесваме ги две, защото нямам друго. Това не е делимано. Добре. Добре, Марина, тегля. Хайде, халата. Вода. Студена вода, приятно в хладилника. Да. Сега ще тегля. Ще видим какъв бъркош ще стане. Кондензирано мляко. Няма как да ви изпратя линк, откъде си го вземете, така че казвам, взех го от Lidl. От Lidl. А всеки Lidl го продават. Така че и тези неща няма как да ви ги кажа, да ги вземете. Ами, взела съм ги в магазина. А крема сиреното пак е от Lidl. Да. Чакайте, кондензирано мляко. Ето го как е. Това е най-важната съставка в нашия сладолет. И ще го сложим в фризера. И като е готово, нещо жълтеникаво е това мляко. Така, кондензирано. Трябва да бъркаме съвсем малко, защото това ще... Отвратително мирише. Не много. Мирише на мухъл. Чакай, крема сирене. Къде ги отделяш другите? Не знам. Някъде. Лимон. О, чакай. Но ще сложим друг лимон, хора. Друг лимон. Да, чакай. Няма вода. Да. Аз знам кой е лимон, но не знам майка ми къде го е прибрала. Зелените лимони. Мирише. Хора няма. Взимаш лимон от чашата. Майко ще стане голям бъркоч. Да, затова е предизвикателство. Нямаме желирани мечета, За жалост. Аз ги изяда. Не Карахме се нещо. Не мога извади лимон. Изтисквай, миличка, изтисквай. Само ще го изтискаш, няма да го пъхай вътре. Я така, бе. Карай. Да, готово. С нас. Лимонча. Шунка! Малко предаде лимона, даде малко мирис на нашото... Шунка. Другото. Прибираме я. Май ще стане хубаво или не? Не знам. Аз тегля. Шоколад. Ох, майко. Не отворим все още. Сирене. Не. Крема сирене. Аз мислех, че сирене, защото не го видях цялото. Само едно парче. Те са дълги. Това шоколад е хубаво. Мирише яко. Ама... Чакай, кой ти? Сладоледа, нали го минах? Да. Сякаш го тук. Не е вътре в това. Кондензираното мляко пак го минах. Сметана. Ох. Добре, не стане сладолед. Гордо. Със сметаната. Трябва да слоя повече. Сипай, мила, сипай. Ай, ги прибера. Ой, че си? Лимона го кара. Киви и бананче. Опитах се сладолед. Стана хубаво.
Сипай, миличка, сипай. Та на голям бъркаш, а? Ето виж. Ще отвратително е. Много се мисля. Вариант. Отврачавам се, служи го в хладилника. Ще го сложа тук. Вода го казахме. Ние прибри го в хладилника. Без сложи се там. Вижте, ще я сложа в мивката. Мляко. Що на нея всичко хубаво? Ако беше отделно, ще е по-хубава. Но не го правим след, защото няма да бъде. Съвсем малко само, че много се претоварихме. Така, аз тега. Моля те не соя сос, моля те не соя сос. Кетчуп! Шумка го казахме. Да. Аз ще сложа! Чакай, ето го нашия кетчуп. Да. Малини! Защо ме не е всичко хубаво? Защо ме наказва? Не знам къде стои ти. Че му беше нагадно. Те малинки. Аз съм. Да, виж на бананче. Сос. Да, очевидно. Оф, чакай да... Чакай, съвсем малко. Аз трябва да сложа. Една капка. Стига! Аз също сос. Стига! Така. Много гадно стана. Представя ме Аз сос. ще пи на водичка. Млеко дам. Сега ще бъркаме. Да. И двете едновременно ще бъркаме, чакай. Бъркам! Това май шоколада. Да, хора, това е. Гадния миг. Сега не мога да отворя. Мириш на бананче. На здраве, хора, на здраве. Хора, на здраве. Отвратително. Да, мене. Мене. Дори ме. Чакай да. По една чашка. Въобще не искам да опитвам. За доброто приятелство. Чакай. Може стана повече. За доброто приятелство. И така. Как се сипа само? Така, хора, това го прибираме. Така. Отвъд. Сега да изключим кабела. Ето ги чашата. Да, отвътре. Не толкова зле. Ще повърна. Но не толкова зле. Те е моето. Моето не е толкова зле. Това е много зле, моето не е толкова зле. И аз ще върна. Ще повърна. Те е моето. Те е Не моето. е повръщано. Те е моето. Моето не е толкова зле. Вярно, ама... Пак е зле. Нали хора, това беше нашето предизвикателство, но да много я харесва, ще ги прибера в хладилника, да не може мама като ги види да пита, какво трипем? И ще го опита да повърне. Окей. Приберам те сега. Хайно къде. Това беше отвратително. Трябва сега да избършим. И хора, това е за този епизод. Пишете коментари, харесате го и чао. И чакайте. Първо, моля ви, пишете вдолу в коментарите за предизвикай или попитай. Кили 500. Кили 500 и хавата 2000. Моля ви се, ще разплачам. Сега ще направим още един клип с каране на скейбър. Чао.